Млади хора, всеки със своята идея. Аз искам да я чуя, защото вярвам в нея. Личности с потенциал и амбиция, винаги устояващи своята позиция. Приятелю, стани част от нас. Добре дошъл в редиците на Младежки глас. Твоята идея за нас има значение. Важна твоята дума и твоето мнение. Младите хора гледаме и вървим напред. Никой не може да ни спре. Екологията и младежта може да се обвърши по много пряк начин, когато ние като млади хора можем да променим мисленето на нашите връстници и хората, които идват след нас. Приятел, стани и кажи, имат хора зад себе си, както аз, така и ти. Младежки глас в един отбор, в един тим, от цяла България в един екип непобедим. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме Младежки глас. Служете край на мрачните прогнози, не правете живота си залози. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме Младежки глас. Служете край на мрачните прогнози.